хора! Аз съм Ники. Аз съм Цвети. Аз съм Яна и днес ще правим слайм челендж. Мисля, че измислен от нас. Да, не съм сигурна. Да, започваме да не бавим. Да, първо аз казвам някаква фигурка и започваме. Имаме минута 35 секунди, когато засичаме на този телефон. И например казваме старт и казвам фигурката и почвам. Да. И по гумена. Да, по гумена първа. Да. Аз съм трета, тя втора. Яна прила точка. Значи, казвам фигурка. 3. Ама някой да го пусти да каже фигурка. 3, да. Череша. Имам черешта чорака, какво е направила? Добре, съм чорапки, ей. Горките ми череши. Ние с Ники сме правили. Като сладки. А, да. А две или една трябва да е? И колко череши казах? Череши? Не, черешка. Черешката на тортата. Не мога да отбираме рамента. Плоски. Тя че смешно. Ти кога го прием? Малко са ми такива, не знам. И моите са странни спокойни. Бързо. 3-5 секунди. Бъдете спокойни, приятелки. Какви са тези кроватни череши? Не трябва да е по-голямо. Колкото искам да разбираш. Да, няма значение. Я вижте, няма колко са големи. Вие вижте моите. Вижте моите, те са най-големи. Я не знаеш, какво ми прилича. Твоето. Така. 9, 8, 7, 4, 3, 2, 1. Айде, аз дам първите точки. И ти го махнах! Аз го сложих причетно. Окей, след едно дет. Давам на... Само че извеш на мен. На Цвети. Добре. Аз давам моите точки на Цвети. Да. Не, имам 6 точки. Ама, по колко точки? Да, на Яна. Да, давам ги на Яна. Сега си трябва да казвам. Как за грани? Да. Ама трябва да ги покажем първо. Да, първо, кажи колко. Първо да даваш. Ами давам моите точки на Ники. Те ставам странни точки. Значи всеки да събере точките. Едно. Ами аз нямах 6. Не, 6. Чайте, сега ще ви покажа. Моята. Нищо. Това не чуете. Нищо се я разбери. И сега аз казвам. Ама целите да източка това точки. Сега я ще избере какво ще направим. Ама чакайте, аз колко точки имам? Аз имам точки от Яна. Ама по колко точки давам? Че не съм се разбрали. Яна има 3, аз имам 3 и всички има 3. Добре, на мюзикъл е и конката. Аз нямам, чакайте. Как не знаеш на мюзикъл е? О, чакай, дай друго. Що? Ми защото не съм описала още. На мюзикъл е конката. Чакай. Ма вижте, Яна, стоп! Ти си направи формата. Добре. Аз още началото бях стопчица. Направите кръгче. Не, направите ти. Емата не е хубаво. Не, кръгче. Мюзикъл е конката. 3, 2, 1. Ето толкова бързо. Аз пак я забрех. Цъкни да видиш. Аз съм пуснала таймера вече. Бърши ми. Тя е много дълга. След малко на тренировка по футбол. Колко часа? 4:10. Имаме след 1 час и половина. Колко време има? 1 час и половина. Не е заради това. За фигурката. Това е само много грозно. Ужас, човек! Моля, аз нямам време. То ще бие сега звънеца. Ще бие, ще го ударя аз. Това звънец. Колко време го чувах? Аз по-малко. Маяна, това е на Ники. Това е на Ники. И това е моето. Така, аз съм бъркала. Давам тачката си на Ники, защото на нейното повече да личи. Да, защото моето вече с ногти. А багачка да му направя кръг. Опа, аз моите го махна. Нищо. Вие го запомните, да. Да. Аз моите точки давам на Цвети. Аз давам моите точки
давам моите точки на чест. Ами на Ники. Вие. Аз съм 2, вие 1. Да. Нали? Да. Сега е следващото. Яна, една минута и 35 секунди не можа да направиш едно мюзикъл. Ама аз знаеш как искам да направя? Да, видях те, знам. Не си прави. Искам да го развалиш и ти да го направиш. Аз съм ти. Окей. Давай, 3, 2, 1. Чакай, аз не съм казала. Значи, моето ще е къса. Майко! Баба си погреща. Моите винаги фигурки са малки. Колко големи скарове? Като на Яна черешите. Нещо по гигранати не са. Не. Изобщо. Хвърляме 1 минута 5 секунди. Като бързо ли свършват минутите? Да, аз започвам покрива си. И аз съм проверен пали покрива. Чуйте си вихрушки. Имам 51 секунди. Ой, идеален съм. На мен не. Защото ще съм свършила. На мен не, защото ще съм свършила. Ужас. Моите, защо с покрив? 25 секунди! Покрива ми се струти в тези секунди. Горките хора, които живеят тук. 15 секунди. Почвам прозорците си. Хайде, моята къща срути, рука чакам. Не би ме размъчи. Моята вече е пропаднала. Ужас. 3, 2. Моята не образна. Бързо като казвам. Това е на Цвети, моята. Това е на Ники. И това е на Яна. Мой каза честно, че моето най-много се личи. Ми да, какво да направя? Те с моите ногти. Вие с ногти го прави, то се прави с чудовното. Да, работа си. Да, на Ники. Добре, да. Ти давай. Аз давам на... на Яна. Защо? Се личи прозореца. Не бях покажа, вече пошли ще ми се личи. Да, какво да правя? Яна, може Ники, давай. Да, цече. И това ще е края на клиниката. Бум! И аз биех, защото имам 2 точки. Не, 3, защото има 2. И така ще има рождение. Сега ще направя, аз ще ги предизвикам нещо да направя, защото са паднали от нея. Да. Така, имаш ли така? Карам ги да си намажа брадата с брада. Пяна за бръсване. Чакайте. Ти сега знаеш какво да ти сложим? На ръката. Поръчи, бе! Аз не приемам малки закони. Само така долу ли? Не, чакай. Ей, така. Дед ми расте брадата. Сега. Чакай, чува в брадата. Ай, ти не си тук! Не мой така ви приемам. Коя е била брада? Не остатите се брада. Ами, да гледам и... Виж, Яна. Аз съм остат, какво правиш? Аз ще пия. И сега аз ще кажа кой побеждава вас. Имам коса в брадата. Отдал, че ми личи брадата. Имаш коса в брадата. Имаш коса в брадата. Давай, че ми личи. Как ще личи? Много знаеш колко личи? Ти ми третия път, когато слагам Яна. По брадата. Яна, шанс напред. Толкова лесно. Лопай, че казай бързо. Моята. Яна, бъдница. Яна, печели, да се няма за цяла здраве. Яна, да я виж. Хубавия мустак. Отдам се, че сте лопай. Така, аз на първо място разбрах ли сега Яна на второ, път Цвети е на последно. То няма значение кой, защото